първата така информация и първата новина е свързана с един наш ангажимент, който бяхме поели, и той е свързан с ТЕЦ Марица Изток 2, с ангажимента да закупим необходимите квоти, които да осигурят възможност ТЕЦ Марица Изток 2 да работи нормално през следващата година. Искам да ви информирам, че днес, в рамките на днешния ден, този ангажимент е изпълнен. Закупени са 6 милиона и 500 хиляди квоти. Цената, която колегите от Българският енергиен холдинг успяха да постигнат, тя е различна, но средната цена е около 20-21 евро и сумата, която е платена до този момент, е около 324 милиона лева. Така че това е, смятам, една добра новина и това всъщност дава сигурност, дава гаранция на нашите колеги в Маришкия басейн за това, че могат да работят спокойно и за това, че нашата електроенергийна система ще бъде абсолютно стабилна през предстоящите зимни месеци и дни. По отношение на втората новина, която също смятам, че е изключително важна, тя е свързана с изграждането на стратегическия за българската енергетика проект. Това е интерконектора Гърция-България. Знаете колко важен е този проект. Той е важен не само за нас, той е важен за целия регион, за сигурността на доставките, за конкурентоспособността и на икономиката нашата и регионалната икономика. Днес, буквално преди един час, в Министерството на икономиката беше подписан договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ за изграждане на интерконектора Гърция-България по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». На базата на този договор е предоставен грант на компанията ICGB в размер на 39 милиона евро. Предоставянето на тази безвъзмездна финансова помощ на практика е една изключително сериозна стъпка напред към финалната реализация на проекта, осигуряване на финансирането и даване на възможност за започване на строителството в рамките на следващите няколко месеца. Така че това е също така една добра новина за българската енергетика и един много добър знак за това, че българското правителство изпълнява своите ангажименти по стратегически проекти, които са, знаете, че проект IGB е в топ 7 на приоритетите на Европейския съюз в областта на енергетиката. Така че всичко това, което ние правим като усилия, вече се увенчава с успех. По темата, свързана с природния газ, знаете, че преди, може би, 20 дни българският парламент прие актуализация на енергийната стратегия на България. В тази актуализация залегнаха няколко основни теми. Голяма част от тях бяха свързани с срокове, които са до края на тази година. И именно по тези въпроси бих желала сега да ви запозная и аз, и колегата Малинов ще допълни след това. Първо да ви информирам за това, че в рамките на вчерашния ден Булгартрансгаз подписа меморандум за сътрудничество с Централноевропейския газов хъб. Това е компания, която оперира газовата борса в Австрия и газовата борса в Чехия. Акционери в тази компания са така ни изключително сериозни фирми в тази област, включително ОМВ акционер в това дружество. Меморандумът, който подписахме вчера, ще ни даде възможност да почерпим от опита на този безспорен лидер в областта на търговията с природен газ, както по отношение на правната рамка на борсата за търговия с природен газ, която Булгартрансгаз ще създаде и надявам се тук до края на годината да можем да регистрираме дружеството, ще ни даде възможност да почерпим от опита на тази така изключително добра компания във връзка с регулаторната рамка на нашата борса, да имаме възможност да водим комуникация, обмяна на опит, обучение на персонал. Така че това, което вчера Булгартрансгаз подписа с Централноевропейския газов хъб, е наистина една много сериозна стъпка напред към либерализацията на пазара на природен газ в България. По отношение на един друг много важен ангажимент, който залегна в актуализацията на енергийната стратегия на страната, която енергийна стратегия изтича 2020 година, противно на това, което някои се опитват да артикулират в публичното пространство, че видите ли, тя приключва 2018 година. Важно е да отбележим това, че стратегията е до 2020 до края. Но до 2018, до края на 2018, ние имаме конкретни ангажименти, които трябва да изпълним съобразно актуализацията на стратегията. Днес Комисията за енергийно и водно регулиране излезе с решение. На базата на това решение беше одобрена процедурата за
третата фаза на пазарния тест, който Булгартрансгаз обяви. Вече имах възможност да ви запозная с това какво всъщност представлява тази трета фаза на пазарния тест, но пак ще повторя, защото това е изключително важно. Третата фаза на пазарния тест, който Булгартрансгаз обяви във връзка с реализацията на един проект, който представлява част от концепцията за изграждане на газоразпределителен център на територията на България, именно проекта, свързан с разширяване на газопреносната инфраструктура на територията на България от турско-българска граница до българо-сръбска граница. Това е един проект, който ще представлява много важна част от газоразпределителния център на територията на страната. И за неговата реализация трябва да бъде проведена, да бъде проведен пазарен тест, който да даде отговор на един много важен въпрос. Налице ли е икономически интерес към реализацията на подобна инфраструктура и доколко ефективна ще бъде нейната експлоатация. Така че в рамките на тази трета фаза ние ще разберем налице ли е такъв интерес от страна на съответните потребители и съответните клиенти, които биха могли да се възползват от тази инфраструктура и съответно да направим икономическия анализ на ефективността от реализацията на такъв един проект. Та днес Комисията за енергийно и водно регулиране взе решение, одобри процедурата, определи заложените параметри и критерии в нея като прозрачни, като абсолютно публични, даващи възможност за много широко участие на всички заинтересовани страни, недискриминационни, което е така един отличен атестат за работата на колегите от Булгартрансгаз, които така изключително добре работиха в тази посока при разработването на процедурата, да бъдат спазени всички европейски правила, всички европейски процедури в тази област, за да можем да гарантираме максимална публичност, прозрачност и недискриминационно отношение към който и да било потребител и така клиент на тази инфраструктура. Та, ние вече разполагаме с това решение на Комисията за енергийно и водно регулиране и на базата на това решение днес Булгартрансгаз обяви процедурата за третата фаза на пазарния тест. Тази процедура ще започне от днес и ще приключи на 31 януари 2019 година. Тоест има един изключително така дълъг срок, който ще даде възможност на всеки един, на всяко едно заинтересовано лице да се запознае с процедурата и съответно да вземе решение да заяви своето желание за участие в като резервира капацитет за изграждането на тази нова инфраструктура.